Виждате, че температурите са много ниски и всъщност важната задача беше да не се допусне заледяване по основните трасета, по които се движи масови градски транспорт, така че да не се блокира движението в града. Видяхте сутринта, транспорта тръгна нормално и до момента се движи нормално за това време на деня. Продължава, разбира се, наблюдението, продължава работата. Възложила съм да започнат и видях, че работят и за почистване на тротуари там, където е общинска отговорността. Надявам се и разчитам и на гражданите, и на фирмите, че ще почистят пред офисите и пред домовете си, защото температурите са ниски, заледено е. Нека и пешеходците, и шофьорите да се движат внимателно, защото е зима и трябва да се движим при зимни условия. Как има въпроса с малките вътрешно-квартални улички? Там, където е необходимо, по по-стръмни места, по-опасни, съм възложила да се работи. Като цяло на този етап не смятам, че трябва да дадем пари, за да се чистят изцяло вътрешно-кварталните улици. Все пак да не забравяме, че имаше кратък снеговалеж, т.е. снега не е много. Въпросът е да няма заледявания по улиците, по които се движат автомобилите с по-голяма скорост и по местата, където пешеходците се движат. Вие сами виждате, след като вчера не ме търсихте толкова много и не ми задавахте този въпрос и снощи в репортажите не се гледахме. Очевидно, че като цяло резултата беше нормален. Все пак да не забравяме, че вчера имаше много силен трафик, връщаха се хората и то масово в най-тежкото време, когато и валеше снега. Като цяло, пак казвам, града беше, можеше да се придвижва спокойно. Шофьорите бяха внимателни, за което им благодаря, така че нямаше сериозни пътно-транспортни происшествия. Аз имам своите забележки, разбира се, бях и вчерашния ден, целият ден навън и сутринта рано. Основно за забавяне на спирки, на места, някъде се справиха, някъде не. Но там, където имаме забележки, както аз, така и колегите от столичния инспекторат и от аварийно-спасителното звено, те се отразяват в протоколите и ще бъдат санкционирани фирмите. Това е в договорите. Заложени са тежки санкции. Искам да подчертая и да припомня, че това, че колите на почистващите фирми стоят по стоянките, не се плаща. Плаща се само за реално свършена работа и то след приемането на работата от страна на дежурните инспектори и контрола по-нагоре. Тоест, може някой да е обработвал или да си е мислил, че обработва. Ако резултатът е лош, това не му се плаща и това трябва да го знаят гражданите, че се спазва стриктно. Общо в различното време на денонощието между 160 и 185 машини бяха на терен. Сега съм казала да се приберат част от тях, за да заредат, шофьорите да починат, защото се очаква след обяд отново да има снеговалеж. Тези, които работят в момента по вътрешно-квартални улици, там където е необходимо, да могат да реагират евентуално при сигнали.